Nova. Today, these three young ladies do more than lead the festive procession. They carry the spirit of Kazanluk. They are the living embodiment of Bulgarian beauty, talent, youth, and that unique Черганово! Димитър, село Кънчево. Сега продължаваме и с Народно читалище Светлина Сели. Фолклорната група Тракия, с ръководител Данчо Аганев и Тракийското дружество. И отново фолклорна група Тракия. Приятелски град Корчен и Северна Македония. Не забравяйте да аплодирате и кинота е Видимот, която идва още от тракийските времена. А нека да чуем звукът на клопките и разбира се да си пожелаем една здрава и много щастлива година. Благодаря. Посрещаме и Народно читалище Отец Парижки село Горно Черковище с секретар Ангел Зунчева. Горно Черковище. Сега нека да посрещнем кореника на живота. Нашите левериянти състави и читалища, за които видяхме. Тук сред нас клуб за народни танци и тракийци с ръководител Валентин Ангелов. Ето ги и тракийци, заедно с своя ръководител Валентин Ангелов. След тях са детско и юните танци, българска музика, които покоряват национални фестивали и също са част от пазяни на България. Това е фолклорният състав Арсенал, каналът Арсенал. А сега пред нас ще дефилират и детска школа Трепетика с ръководител Ванеса Масанова към Народно читалище Възродена Искра 2000 Козлоград, който преминава. Голямо дрявало се задава. Това е читалището Зора. Секретарят там е Малина Озунова, да я поздрави нея. И да, тук вече става много шумно, много цветно, защото продължаваме читалището, а това е братство село Елина. И да посрещнем Народно читалище Просвета, село Лошник. Айде лъчерен джип. Това са Средногорово Народно читалище Просвета. Това, което чувате пък е една от песните на Казанлък и спяне част на живо и прекрасната Миглена Тинева, която е част също от празничното шествие. Но нека се насладим на техните гласове!